Ahora voy a decir un poema en mi idioma para que la gente oiga cómo suena nuestro idioma y lo digo para la gente que me van a entender y que le gusta la poesía. Es un poema de Sergej Esenin. Ти не ме обичаш, не милееш. Може би съм малко грозен, не? Гледаш в земята и копнееш с ръце на моите рамене. Нито грубо, нито нежно, Галя, ала откровенно, от сърце. Разкажи, колцина си ласкала, колко устни помниш и ръце. Всеки биле, дойде и замине. И от твоята жар неутолен, но прегръщала си ти мнозина, а сега прегръщаш си с мен. И до мен очи полузакрила, може би си мислиш ти за друг, но и ти не си ми много мила, мисля задалеч от теб, от тук. Моята връзка с теб не е съдбовна, знаеме, че е случайна тя. Лекомислена игра любовна, докато огасне в нас страстта. Ти пилей се и не се вълнувай, но невинните не тревожи. Нецелуваните не целувай и нелъганите не лъжи. В часа, когато се здрачава, ти ще се разхождаш с някой нов. Ще те срещна, може би тогава. Ти ще ми бърбориш за любов. И обърнала към него рамо, ти за малко ще се позапреш. Ще ми кажеш, добър вечер само, ще отвърна, добър вечер, мис. Нищо няма да те разтревожи, нищо няма да усетиш ти. Който изгорял е, той не може пак да загори и заплъмти.